Чай сега, няма ли... Добре, аз се здрависвам с други хора. Вчера имаше два пъти на гости ми бяха и вирусолог, и след това Мира Баджева, а след това и... аз с вирусолог и после искаш с мен да се здрависваш. Не, днеска ми беше на гости Иво с ролята на Михаил Константинов, сега Мариус Куркис. Ти какво се пазиш? От мен какво се пазиш? Мариус го гледах много готин. Мариус? Да. Мариус е голям пич. Въобще с него... Аз освен, понеже гледах, че бодовите на доктори. Моля? На доктор Чалъков. Да, заповядай, да имаш това право. Да, заповядай. Чай, не гледай ме, гледай в камерата. Да ви поздравим вас. Чакай, стартирай от начало, че не се... Чакай бе! Чакай бе да ти се чуе бе! Искам и аз да благодаря на професор Чалъков. Просто се задави. Да почна да се давиш всеки ден. Ами това е защото има някакви... тия мазни пръсти по стола. Некой ти е пипал стола, сигурно. Гледам някакви мазни пръсти. Който ми е пипал стола, ще го хвана, разбираш ли? Не, то няма хора. Кой ще ти пипне стола? Стига с тия паранои. Ще пипне някой стола. Едната ми е това, на което се подпираме по-високо от това, разбираш? Ела да видиш дали лъжа. Той едното винаги е по-високо от другото. Това е едното, се сещаш. На което се подпирам и едната ми ръка е така, па другата съм едно съм клюмнал. Това е от възрастта, може би. Пипал ми стола, беше ми по-ниско. Кой ще пипа стола? Не знам! Кой ще дойде, ще пипа стола? Не знам. То е свещен трон. Ще дойде някой да го пипа. Може да идва някой да го пипа да му върви? Не знам, но някой го е пипал. Искам да благодаря на професор Чалъков, на доктор Гугутков, и всеки благодари и на лекари. Аз искам да благодаря и на господин Мариус Куркински, който ме покани да направим двамата представления в... Докато е пандемия, че може да се репетира, че са били различни персонажи. Благодаря ти, Мариус. Ще го направим това, което ми каза. Кириле, чули! Тръгнал си е Кирил, но се договорихме. И това искам да благодаря. Други хора, лекари, не познавам. Вие благодарихте ли? Благодарих на... Познавам много лекари, ако извадя телефона, аз съм виден хипохондрик, затова не се здрависвам. Нали знаеш какво пишело на гроба на хипохондрик? Какво? Аз нали ви казах. Същата работа. Не съм чак толкова. Имаме нещо друго, имаме ли да кажем? Не, нямаме. Трябва да действаме по златната рибка. Да, златния пръст. Това... Златната рибка. Златната рибка. Да, казвай сега... Много хубава резида въртовръзка имате. Много ми хареса. Да, мисля, този път е добре. Значи други пъти е зле, но този път е добре. По-весела е въртовръзката. Добре, давай да говорим. Не е весела ситуацията, но и не мога да кажа, че е весела въртовръзката, просто е друг цвят. Аз едно време имахме такъв москвич. Резида. На това ли ти напомня моята вратовръзка? Това е светло-синьо, не е резида. Резида ли? Значи съм далтонист. Не е резида, това е синьо. Синьо е, да. Да. Има. Турско синьо. Това ли е айде, давай, престани, бе, човек. Всяка вечер ме ядосваш. Давай да си вършим Исках работа. да вие дали познавам и цветовете. Не ги познаваш, далтонист си. Айде, добре, давай нататък. черно-бяло момченце. Така. Да. Много листове имаме тази вечер. Колко време имаме? Колкото искаме. Така. Янко Луков ни пише: добър вечер, господин Трифонов. Да. Гледаме шоуто всеки ден. Едва ли говори така човек? Не, понеже един друг ми е написал като Рон Джереми, но да не скачам от Между другото, верно, ние с нощи обещахме Рон Джерем. Да. Имаме ли подготовка? Искам да... Янко Луков, искаш ли докато е подготовката? Аз ще разкажа, ще ти да задам на теб въпрос. Искам да гримирате краси, нека да дойде изиграе Рон подготовката. Джереми. Давай. Мога да си оставя. Да. Не ми пипи очилата! Къде имаш едни уния водолазни деца, са много актуални. Имаш едни очила. Те са много специални политици. И да искат този... Здравей, Гери. Да ни разкаже господин Янко... Чакай, че пък не виждам. Гери, какво пише тук? Янко Луков. Гледаме шоуто и бихме искали да разкажете за първата среща с Краси Радков. Моята среща? Да. Първата среща с Краси Радков беше в студиото. Не, аз го познавам от преди това, всъщност, точно откакто беше студент, но той беше толкова слаб и беше с една голяма прическа.
така че още, а вече си Рон Джереми. Давай. А като казах, че бях слаб, почвам да ослабвам. Казаха, че кога, бе? Ами от днес Виж се какъв си... 70% от случаите, които се усложняват, хората са пълни. Точно така. Ти си тюлен. Погледни се. Така, Да, бе, господин Трифонов, това ми малко ми боцка. Не дей си отлепе мустак. Но не мога. Не можеш. Имам фобия от лепилото. Добре. Рон Джереми, искат Симеон Иванов, Никола Лилов и Велизар Делчев. Господа, специално това е за вас, заради вас и заради вас. То не се казва така. Само заради вас. Само заради вас. Само заради вас и само заради вас. В нашата онлайн платформа. Да. Любимостта, значи. Добър вечер, аз съм Рон Джереми. Известен порно актьор и последовател на Сър Стени Ройс. Целият вътре сух. Значи сега... Да ви кажа, извънредното положение е най-трудно за нас, порно актьорите. Нали, само да ви кажа, седим си вкъщи, само се оправя, това е за ролята на втората. Седим си вкъщи и ми гледаме какво правят колегите и се ядосваме, защото викат, отвори там става, колега, не там е това оператора. Режисьора 20 см, както и да снима с и 20 см. Значи, господин Трифонов, през уикенда не издържах и викнах в нас една колежка. Съблякох се гол и тя погледна на работа. И вика... Ей така ще си тръгне, като ми погледна на работа. Вика, ей така си тръгне генерал Мотавчийски от щаба някой ден. Викам, какво имаш предвид? А тя викам, ей така, гологлав с два кувара. Да. Престани сега. С тия толкова. Дай нататък, изигра го. Уважаеми зрители, в нашата професия се сблъскаме с такива вируси и гниди, че има една колежка, дето като му кихне на коронавируса и той ще умре. Айде, тия толкова. Нататък, да. Ето, вземи, махай си поръчките, да. Сега на порно снимките е ужасно. Айде, тия толкова. Спряхме вече. Стига Рон Джереми. На порно снимките е ужасно, трябва да спазваме 1,5 метра дистанция. Но това за мен не е проблем, защото може да съм на 1,5 метра от партньорката и пак ми остава 20 см за нея. Краси стига толкова. Нататък. Махай Рон Джереми. Така. Да, нататък. Няма Рон Джереми. Нататък. Казвай сега на кой да отговаряме. Така, ще отговоря. Така малко, между другото, може и Кантарджиев да... Аз го уважавам, той човек, той е много готин. Готин е, много добър, защото преживява... Ние като направихме ни образ, дето Боджи игра, ние уважаваме и Мотавчийски, и Кантарджиев. И винаги преживява това, което говори и така много ме кефи. Той го прави по един така акцентира на всяка една дума. Да, има и оценки. Да, и се вярва всичко, което е много. Разбира се. Значи, Трифонов... Следващия, който държа да подчертая, ни пише. Как сте се запознали с мен, казахте ли? Ами аз запознал съм се, като беше студент. Така. Беше много отдавна. Така. Да, и нямам спомени как точно сме се запознали. Какво точно се случва. Не питам, аз също нямам спомени. Ами аз нямам спомени. Защото не сме се запознавали. Шоуто. Да, Любо Нейков ме покани. Да, той те покани. Не, те е поканил той. Аз съм те поканил. Той просто ти е казал, че аз те каня. Не те е канил Любо Нейков. Кой е Любо Нейков, ще те кани в моето шоу? Вижте сега, аз искам да ви кажа, че не, че ме покани, той просто каза да дойда. Да, точно така. И тогава, ти дойде. Да, тогава... И аз те харесах много, защото си изключително добре... Така. Друго? И те поканих и така. Дай нататък. Дай хората да говорим. Престани за това. Ето има, ни пише Станко Величков, ни пише, може ли да разкаже кой последен футболен матч, на който е бил, слави? Аз заедно с колегите... Кои колеги? Престани! Аз само... Махаш тази глава. Не, поне... Ходили сме
правил съм тимбилдинг, т.е. това модерно, съм водил колегите на матч. Последно, Евгений, бяхме на престани Краси. Наистина, вземи си очилата и престани. Бяхме на, мисля, че на Байерн Мюнхен. Байерн Мюнхен, ти не беше тогава, ако трябва да бъде. Не, аз не можа, защото не можах да вляза. Чакай да ви фана. Последно, кога сте били, па ти не беше. Човека ни пита, кога на последен матч си бил? Да, защото ти организира цялото пътуване. Аз организирах да отидем на Байерн Мюнхен, обаче там попаднах на някакво задръстване и попаднах не задръстване, там вкарват на Алианц Арена само 2 входа и те 70 хиляди души как влизат през 2 входа. Не е много добре организирано. Изведнъж някой ми диша във врата, Краси. Ма попаднах в някаква гидка, която всички бяха облечени като тия от тоя дебелия с плитките, как се казваше? Астерикс. И си Обеликс. Да, ама някакви такива беха облечени фенове. Жерар Депардьо, мисля, че се казваше. Не, ама всички такива. То дебелия. Да, и изведнъж някой ми диша във врата. Ма това преди коронавирус. Ти за мача говориш. Да, за мача, да, и се обръщам един кон. Ма много висок такъв. Те такива полицаи немски на коне. Викам, това не е за мен. Тук да, и се прибрах. Както и да е. Значи удовлетворихме желанието на човека. Как се казваше той? Я виж колко са. Защото аз така. Ето. Очилата си зими. 3 пъти ти ги дадох. Кристиян Чиликов. Има предизвикателство към Евгений. Здравейте. Само да кажа нещо. Здравей, може ли Евгений да разкаже историята, която при записа на песента "Боля ми леже" Емилия Попюрданов. Знаете, че има такава песен. Там, където Слави и Евгений са се скарали. Аз не се карам всичко. Когато запише песента, заради едно грешно натисване на един клавиш. Това аз знам тази история. Бихте ли казали? Евгений, знаете тази история? Знаме, разбира се как. Знаеш ли, че вече не мога да отида си направя очилата, защото пускат само до аптеката и до това и никой не пусне до аптеката и така ще ходят. За какво ми? Аз така ли съм си подиграл с очилата? Защото ти имаш лещи. Лещи не мога да славям, защото вирусът сега влиза през очите. Добре, да, окей. Забелязваш, че нищо не виждам вече от един месец. Ви говоря пълни глупости. Окей. И вирусът, като влиза пред очите, дали си миеш ръцете, няма да влезе. А като сложа лещата и точно в окото? Добре, окей. Добре, дай си очилата, няма да ги Искам да кажа на всички. Който ползва лещи, уважаеми дами и господа, да внимава, да, ясно, това е сериозно, вируса влиза. Това е. Добре, окей. Това не ги носи сериозно. Евгений, каква е? Окей, не това ми би бута очилата. Няма ти бутам. Викаш, това е сериозно, буташ очилата тук, където са влизали коне, лисици от полето, буташ долу. Как да иде? Има вълци, вече се разхождат. Добре. Ти видя ли по... Как да разхождат вълци? Кой иска да разкаже тази история? Вземи си очилата и виж кой иска да разкаже. Казвал съм го вече, който иска да я разкаже. Добре. Каква е историята, Евгений? Това е историята, която записвахме с тебе, Болен ми лежи Емилия Попюрданов. Аз трябваше да хода на семейно гости. И когато тогава беше женен за Михаел. Точно така. На кои хора точно, ако може да кажем? Имате ли спомен къде? И какво? Ние всъщност едно време по съвсем друг начин записвахме, живеехме по един месец в студио, тогава записвахме в НДК, свършихме си работата за деня, аз тръгнах, понечех да си тръгвам щастлив, че най-после ще успея да стигна на време, но ти тогава каза, дай да запишем. Не ми говори на мен, на човека му разказва. Аз си спомням. Аз тогава съм казал, все едно не помня. Деен участник беше в тази история. Аз бях основен участник. Да. И каза, айде да запишеме песента "Болен ми лежи" Емилия Попюрданов. Това е една песен, която е само решихме да запишеме само глас и пиано. Нямахме никакъв аранжимент, нищо, просто се бяхме разбрали, че запишеме. И седнахме. Ама едновременно. Едновременно, да. Има голяма разлика. Точно, да кажем на уважаемите зрители, повечето неща се записват глас по глас, инструмент по инструмент и въобще в една песен има десетки, понякога стотици канали, които записват различни музикални инструменти. Тогава решихме с Евгений, по-точно аз реших да запишем едновременно ето както седи той срещу мен, той свири, аз пея. И записахме и когато свършихме, че той ще разказва 2 часа какво е било времето, кои са били гостите. Вие, извинявайте, че прекъсвам, вие, господин Трифонов, ще минете към 3. Но айде да оставим това нещо, нека да чуеме вашата
Версия. Не е версия. Така е и просто Евгений, свирихме го и го записахме и то беше добре. Но Евгений каза, че е свирил някакъв фалшив, не фалшив, а друг тон, друг клавиш е натиснал. Там и ако да влезем, утре щял само да го поправи. Аз обаче реших, че Евгений чува някакви неща, които никой друг няма да чуе, освен него. Казах му, това няма го чуеш никой. Той каза, не, ще го чуе някой музикант и аз въобще няма да мога няма да се чувствам добре, че ще има някакъв там тон, който не отговаря на акорда. И тогава аз му казах, много важно, много е хубаво. Той каза, не искам да го изсвира. И влезнахме да го записваме наново. Аз се бях ядосал и ритнах 2 пъти пианото и му казах, че той е виновен за това, че тази песен няма да стане, защото той чува неща, дето другите хора няма да ги чуят. И така казах, хай утре. Ще дойдем. После му звъннах, на него не му работеше телефон. Защо, Евгений? Защото го... Ма защо го щупи? Кажи за жена си. Тя тогава беше... Вие бехте много млади и въобще... И когато ти си викаш, сега се прибере и жена ми ще ми каже, ти беше ли се разбрал да ходим някъде? А ти телефон нямаш ли, за да ти ми се обадиш да ми кажеш? И Евгений, когато е чул всичко това, което е предположил, каза, нямам телефон, го е шибнал в стената и го е щупил. Да, и така, но аз ти купих телефон на другия ден. Давай, айде. Друго. През тия класчета глава се носи кон, бе. Дайде. Много интересна история. Да. Елена Иванова пита, Слави, според теб, какво е истински професионализъм? Истински И професионализъм колко човека си уволнил лично? Когато човек е всеотдаен, единственото, което прави е да се справя добре с работата си и да се самоусъвършенства. Истинският професионалист не разбира от много неща, той разбира от една работа, прави я много добре, максимално и това, което прави е да се усъвършенства, да става все по-добър, да е всеотдаен, да живее заедно с работата си. Истинският професионалист, ще ти фурна очилата още веднъж. Истинският професионалист не ходи на работа от 8 до 5. Той ходи на работа като част от живота му. Така е цената, която плаща е висока и така нататък. Колко души съм уволнил, колкото е трябвало. Аз не казвам, че уволнението, ние сме семейство. Не е лесно, но просто човек трябва да си избира и да е готов да върши тая работа всеотдайно. И в този екип е така. Работиш колкото трябва, когато трябва, доколкото трябва и така. Във всеки професионален екип е така. В това съм убеден. Няма значение дали се занимава с шоу или с производство на обувки или на химикалки. Няма никакво значение. Давай нататък. Да. Свършихте ли? Да. Георги Гаджев има едно желание. Бих искал, ако може, Краси да разкаже неговата истинска история за първите му еротични пориви като тинейджер. Няма да го разказвам. Когато е откъснал 28-ма страница на книгата Кръстникът, защото като гостува в една друга телевизия в рубриката Нещо лично, не можа да си доразкаже историята заради прекъсване за реклами и после смени темата. Значи сега излизаме от рекламите след 10 на 15 години. Тази 28-ма страница на Кръстника беше еротична. Ние тогава нямах, това ни беше първият досег с еротична. Книгите имаше едни химикалки, където се събличаха. Имаше едни чорапогашници, един крак само отрезан. Един крак само отрезан имаше. На чорапогашници не знам какво беше. И момичета беха на балета от Германската демократична република на ГДР. И аз тогава книгите се намираха тогава отнесени от вихъра, Кръстника. Това беше и аз... Опашки големи. За да не видя, че няма книгата нашите, откъснах само 28-ма страница да я прочета в училището. 28-ма страница беше там, където Сони тичаше по стълбите. Сони, да, с тази на сватбата на сестра му, той всъщност там е тази някаква там друга. Да, спомням си тази страница. И след което вкъщи така, баща ми беше следовател и подхождаше с мен така доста отдалече. Кажи са, защо го направи това, защо така, не дей, не трябва. Все едно бех на разпит. Съжалявам за това нещо, но това е цялата история. Добре, това са и нашите първите еротични. Кажи, стига толкова. Искам да поздравя пак сериозно и всички лекари, които са на първа линия.
Точно така. с този коронавирус. Да, добре. Поздравяваме Евгений, ги кажи. всички. Няколко мнения съм извадил за днеска. Ето, ще прочита Христо Колев. Господин Трифонов, моля ви да изпеете песента Ела, ела. Казвам се Христо Колев, за нас и моето семейство ще е удоволствие да чуем песента. Благодаря предварително от Париж с любов. Звезделин на Арсениев пише: здравейте, аз и съпругата ми сме израснали с вашето шоу и музика, която обожаваме. Млади хора, предизвиквам те да изпълниш една наша любима песен Ела, ела. В знак на благодарност ще ти изпратя видеоклип с танц на съпругата ми, същата песен от сватбеното ни тържество. Също поздравявам с тази песен моите прекрасни дечица Даяна и Георги. Иван Иванов, здравейте, поздрави за страхотната идея. Бих желал да предизвикам Слави да изпълни песента една Ела, ела. Бъдете здрави все така. Една елха. Ела, ела. Да, добре. Така, Таня Бенова, Християн Иванов, Бисер Демерджиев, Хетче Токучева. Здравейте, пише ви от Кьолн, Германия. Казвам се Хетче Токучева. Моето желание, ако може господин Трифонов да изпълни песента Ела, ела. Благодарим ви предварително. Останете със здраве. Прекрасно. Никога не съм е пел само с пиано. Ами, ще пробваме доста песни само с пиано. Айде, давай, така е. Вероятно. И ти така, като аплодираш само ти, става още толкова мило. Имай предвид, че това беше голяма импровизация, защото Евгений, тя съвсем по различен начин е разположена песента и Евгений ме усеща, също и Георги, тъй като имаме наистина невъобразим опит и действаме заедно. Пренаписахме песента и я направихме по различен начин на живо в момента, защото тя всъщност изглежда като структура, като подредба, като всичко изглежда по съвсем различен начин. Импровизация, Евгений, Георги и аз. Това беше специално за всички, които са поискали. Много се радвам, че ви харесват тия песни. Не може да си представите, че за нас какъв дар е това да харесвате нашите песни. Сега ще ви пусна още веднъж песента, която пуснах в началото. Ние направихме точно в цялата тази ситуация. Ивайло Вълчев, който е гениален, наистина, написа този текст. Евгений написа музиката и направи аранжимента. И Валери Милев е човек, който в тази толкова трудна и извънредна, чрезвичайна ситуация събра екип и направи клипа. Идеята обща на всички ни. Свират Цветан, съгласи се, разбира се, нашия приятел Тото от Враца, изключително готин, и така направихме тази песен, с която искаме да ви кажем наистина, че страха е една илюзия и когато разберете това, ще се почувствате свободни.